Столетан мем или столетан мемори. Повече фокус, по-добра памет, повече енергия за всеки ден. Съвременният живот изисква от нас бързи реакции, концентрация, памет, гъвкавост на мисълта. Натовареният ум и ежедневният стрес обаче изтощават мозъка. Столетан мем е тук, за да ви помогне. Столетан мем е интелигентна формула, създадена на базата на най-новите научни открития за здравето на мозъка и дълголетието. Защо да изберете столетан мем? Забавя процесите на стареенето на клетъчно ниво, чрез активиране на сиртоините, ензимите на дълголетието, подобрява митохондриалната функция и производството на клетъчна енергия, повишава нивата на НАД+, ключов фактор за възстановяване на ДНК и метаболитното здраве, повишава умствената енергия и издръжливостта, поддържа фокуса дори при високо натоварване, помага при умора, мозъчна мъгла и забравяне, забавя клетъчното стареене и поддържа мозъка млад. Столетан мем е подходящ за хора с натоварено ежедневие и умствен стрес, студенти, професионалисти и възрастни над 40 години. Всеки, който иска да поддържа ума си бистър, ясен и енергичен, хора, търсещи подкрепа за дългосрочно мозъчно здраве. Във формулата са използвани съставки от водещи световни лаборатории. Всички компоненти са клинично тествани и съобразени с съвременните стандарти за качество и безопасност. В сърцето на столетан мем е птеровита, патентован SIRT-1 активатор, разработен от швейцарската компания Circle Scientific. Тази иновативна формула комбинира птеростилбен с пиколинова киселина, създавайки 10 пъти по-мощен ефект върху кръвните нива в сравнение с обикновения птеростилбен. Птеровита активира така наречените ензими на дълголетието, сиртоините, които защитават клетките във всички органи и тъкани на тялото. Тази активация е от съществено значение за поддържане на младостта и забавяне на стареенето. С напредване на възрастта, антиоксидантната защита на тялото отслабва, което усещаме като стареене. Птеровита значително подобрява клетъчният антиоксидантен отговор, като помага на клетките да се справят ефективно с свободните радикали. Но действието на птеровита не спира до тук. Тя подпомага производството на колаген, ключов протеин за красива кожа, здрави кости и добра мобилност. Птеровита също така подобрява функцията на митохондриите, енергийните центрове на клетките. Когато митохондриите работят оптимално, клетките имат енергията необходима за всички жизнени процеси, което води до по-добро функциониране на всички органи и тъкани. Реагев е единственият патентован НАД+ бустер, разработен от американската компания Bioenergy Science. Реагев обновява клетъчната енергия, подпомага възстановяването на ДНК и намалява нивата на стрес хормона кортизол. Клиничните проучвания доказват, че Реагев е единственият стимулатор на здравословното стареене, който едновременно повишава 3 важни биомаркера – НАД+, аденозин трифосфат и глутатион. Това води до намаляване на кръвната глюкоза, понижаване на нивата на хормона кортизол и подобряване на цялостното клетъчно здраве. Мозъкът е сложен орган, който дори когато е в покой, изисква значително количество енергия. Тази енергия се нарича мозъчна енергия и е от решаващо значение за оптималната когнитивна функция и цялостното когнитивно благополучие. Липсата на достатъчно количество мозъчна енергия води до нежеланата умствена умора и мозъчна мъгла. Нутрикок е патентована комбинация от босвелия и терминалия чебула, стандартизирана на галова киселина, елагова киселина и амирини. С Нутрикок получавате 1,4 пъти по-добро бързо припомняне, 2,3 пъти подобрено запаметяване, 2,1 пъти подобрена разпознавателна памет, подобрена вербална и визуална памет, подобрена скорост и точност на паметта, 2,7 пъти подобряване на скоростта на учене, 1,6 пъти подобряване на цялостното обучение, 11,5 пъти подобрение на фокуса. Цитоколинът е съединение, участващо във възстановяването на клетъчната мембрана, мозъчният метаболизъм и производството на невротрансмитери. Той играе ключова роля в поддържането на структурната цялост и функцията на клетъчната мембрана, особено в невронните клетки. Цитохолинът осигурява холин, важен за производството на ацетилхолин, невротрансмитер, участващ в ученето, паметта и вниманието. Столетан мем – за по-остър ум, за по-добра памет, за повече мозъчна енергия. Столетан мем, защото да мислиш ясно е най-доброто дългосрочно решение.
Подари си години живот в добро здраве. Поръчай сега и се възползвай от пълният потенциал на тялото си. Открийте повече на сайта ни или влезте в контакт с наш представител.